그래도 똑똑똑해도 똑똑. Тука. И сега си направя една вратичка. Така. Бам! Така. Бам. Бум, бум. Това ще го оставя с мене. Това да не го загубя само това. Това ще го оставя. О, за торчове, това, това не ми трябва. Това не ми трябва, това не ми трябва със сигурност. А, така я. Не мога ли? Добре. Апа. За кого се използва това Лион Фур? Видам, че го имам, да. Така, нищо. Ти сериозно ли? Не, искам да си дам. Така. Така. Явно не мога да разбера този мод как работи по-точно. За да гледам крафтинг recipes. Но виждам, че мога да си крафна една каска. Така. И мисля, че мога да сляза долу. Тази хиена глава не знам какво прави. Но ще я поставя ето тук. Си направя още малко торчове. Ето така. И съм готов за нашето приключение. Ти хиена. Ти мисля, че можеш да умреш. Rest in peace. Мога да експлорна на тук. Хена, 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 хена. Моля ви, моля ви, моля ви. Добре, добре, добре. Защо ми свърша толкова бързо? О, те бучета са много нахални просто. Толкова бързо свършват. Мисля, че защото се регенерирам. Тя хена много къв вземат. Само да им дойде някаква хиена зад мене и да ми пътне майката. Мамито, мамито. Така, така. Така, малко адвенчър на тук. Така. Няма нищо. Какво разочарование. Какво шибано разочарование. Какво тъпо идиотско разочарование за мен. Поне тая дупка да ни. О, добре, тая дупка не е, тая дупка със сигурност не е. Храната ми е много малко. И просто много е странно. Много... Кучетата ми се намалят като вода. Вие сами го виждате, майка ти. Не мога, не мога, не, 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 не. Не мога да умра. Ох, махам си от това място. Не мога да го направя. Махам си от тук. Тук трябва да си направя едни стълбички за къщата. Махам се, за да събера малко повече броня. И мисля пак да се върна, но... Така не. Не, не.
Това не може да стане. Ааа! Сигурно сега са пъчни. Това не може да бъде. Ааа! Коленете ми! Така, дик-дик ти си едно разочарование за целия Майнкрафт, защото не пускаш нищо. Епизодът знам, че стана малко куче, но се опитвам да го компенсирам с малко хиена битки, но те направо ме прибиха. Просто нямам думи за тези хиени, просто. Гледайте, бучетата ми пак са свършили то. Не знам дали е заради дификалито. Нека да играе на изи, нека. Просто учетата ми много е гадно така. Сега ми свършва храната, т.е. на мен не остана храна. Колежате. Лъвове! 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 Така, лъвове! Мерих лъвове. Мерих лъвове, лъвове. Интересно, интересно, интересно. Бум, уби! Валя. Още една хиена глава, добре. Така, нека да изтичам към лъвовете и да се опитам да ги поваля, ако може да се каже. И ще се надявам да не ме атакуват. Наведнъж. Това е добре, само една ме атакува. Умри. Уф! Така. Докато се усетят, аз ги прибих. Но там имам много животни, които искам да ги поваля. Но явно ми свършват това. Не, че да. И не успя да се изкажа и ми свърши, да. Първо. Крафтинг бенч. Така. Така. Така, така. Два меча, защото един меч не стига за нищо. Трудно е да оцелявате в този мод. Не ви го препоръчвам, но ви го препоръчвам. Така. Така, бе. На мен имам чувството, че този епизод стана много скучен. А да, все пак ще го разделя на части. Между другото, сега трябва да ходя на матч. Пак ли нож, бе? Пак ли, бе? Ах, райнота. Как? Толкова бързо ли, бе? Хиена ли, бе? Връщам се. Оф, тъпа храна, шибана, убита, мръсна. Хиена, ко си мислиш? Ко си мислиш, хиена? Това видяхте ли го? Скапани, мръсни хиени. Добре. След този епизод отивам да гледам някакви ревюта, по-дълги някакви такива, да разбера малко повече за играта. Какво правиш, бе, буклук? Буклук шибан? Тоест буклуци шибани. Опа, нямам спринт. Спринт. Мадафакър. Къде ми е къщичката, бе? Къде, бе? Мама, пъка, пребах се. Не мога си намеря къщичката. Не, не мога. Не мога си намеря мизерната къщичка.
اه هي كان ميرخي ميرخي وين كان مستدام اوه ماي جاد اوه استرепнах крокодил как се стреснах куклук мале как не го видя бе как няма да го видя бе Буклук! Не, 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 не! Умирам, умирам, умирам! О, ес! Там аз викам хиена в къщата ми. О, мадафакър, мадафакър. О, мага, де сърчица, отново бях близо до смъртта. Не, мисля да приключи епизода тук. Събрах доста хубави неща, поне така си мисля. Но това не е достатъчно за моето развиване просто. Другия епизод се връщам с някакво по-такова хубаво нещо само за крафтване, нали, да разбирам какво се прави, нали, да. И вече имам фул армор. Да, точно така. Фул армор. Не, че ще ми помогне много, но все пак. Тушки. Точно така. Фул съм. Фул съм. Обаче това се брои като ледър. Знаете, че ледъра е много слаб армор. И все пак. Все пак е нещо, но не мога да кажа много. Спече ми се това. Да ми се спече това. Да. Така, след малко тръгвам, така че да. Айде, изпече се, айде, готово. А, да. Апа, има малко да... Айде, да. Опа. А какво? Крокодил мит. Ама, това направо ли се яде? Какво е това? Айба се якото. И добре. А, между другото в коментарите ми казаха, че крокодила давал добър лют. Добър лют, колко да е добър? Две мити дай. Нищо друго, поне така мисля. Да. Нищо. Добре. Така, това всичко е готово. Мерси, че гледахте, аз бях Върклака. Следващия епизод ще се върна по-добре. Мерси, че гледахте The Lion King, нали искахте и аз... Просто не бях разбрал всичко за играта, но вие искахте и аз ви го дадох. И това беше наистина. Надявам се да ударите един лайк, да съпортнете за следващия епизод. Да, да, наистина искам тази поредица да се развие. Наистина искам много да се развие тази поредица, защото ще положа труд в нея. Така, мерси, че гледахте наистина, аз бях Върклака и... ще се видим в следващия епизод. Чао, чао!